Здравейте, уважаеми телевизионни зрители, здравейте, приятели на предаването Новата среща. Директно от първо студио на Българска християнска телевизия, ние отново имаме шанса да станем участници в едно благословено време. Благословено време, защото отново в нашия разговор ще бъде издигнато името на Божият Син, Господ Исус Христос. Ще бъде едно искрено свидетелство, ще бъде време на тайни, които само човекът, който е застанал срещу мен, знае, но той иска да ги сподели с вас, за да можете и вие да разберете, че да повярваш в Бог е повече от привилегия. Това е едно ново начало, един нов живот. Останете с нас, за да бъдете благословени. Днес в студиото на Българска християнска телевизия, предаването Новата среща, е пастор Стоян Желев, пастор на Евангелска Пересятна църква в град Айтос. Човек, който служи на Бога, но под секрет искам да ви кажа, че не винаги той е служил на Бога. Имало е години в неговия живот, които той доста добре е служил на света. Но той ще разкаже за това след малко в нашата среща, но преди това искам да му кажа добре дошъл. Добре дошъл на пастор. Благодарим, благодарим. В нашето предаване. Много се радвам, че мога да бъда тук. Стоян, или пастор Стоян, или пастор Желев, както и да е. За мен ти ще останеш Стоянчо, но Стоян, ще ти казвам запред нашите телевизионни зрители. Ние се познаваме с теб от много години. Да. Аз помня годините, когато ти започна да ходиш на църква в Бургас. Да. Ти си бургазлия. И едно от така впечатленията, които създаваше около себе си, е, че много бурно хвалиш Бога. По всяко време, било на проповед, било на песен, било по време на молитва, ти изричаше това тази еврейска прослава на Бога, алилуя, амин, алилуя, и даже някои ти казваха Стоянчо алилуя, когато, защото имаш няколко Стоянчовци там. Да, така, да. Ти сега си пастор, служиш на Бога, човек на молитвата, разбрал си голяма част от духовните процеси и ги практикуваш. Амин, да. Не случайно си на това место. Отдавна имах желание да бъдеш в студиото. Но преди да разкажеш няколко думи за Евангелска Пересятна църква Айтос и преди да разкажеш няколко думи за айтоския регион, който, в който ти активно работиш сред турското население, не само сред турското, но там така, главно такива, аз бих искал да споделиш твоята повратна точка в живота. За това как се намерил Бога. Аз знаем, че ти беше пристрастен към цигарите, към алкохола. И нещо повече. Пъти помисли всичко. Алкохолът те правеше голям скандалджия. Шумен и неприятни моменти за твоите съседи и семейство. Така е. Думата е твоя. Да, благодаря ти. Аз по принцип никога не съм вярвал в Бог. Никога не съм мислил, че има Бог. И когато съм казвал, че има Бог, аз съм си мислил, че в Бог вярват възрастните жени, които са загубили децата си, някои от тези, които искат да контролират, някой да му кажа, че внимавай, защото Бог ще накаже и така нататък. За мен Бог е бил просто някакъв мит, нещо измислено. Обаче, един ден разболя с сина ми от бронхопневмония. Наглед лесно инфицирана болест. Лели ми е медицински работник, доктор е. Преглежда го и казва, това са афти. Ще го намажем и ще оздравят. Обаче не оздравяха. Но преди това една жена 10 години се е молила за нас. Тя е казала на майка ми за Бога. Майка ми поне вярва, че има някаква сила. Аз и това не вярвах. Но тя вярва, че има някаква сила. И тази жена аз казала, аз се моля, а Бог
да ти открие тази сила, да я познаеш. И почнал да се моли жената. И се моли 10 години. И Бог ти дава откровение, че аз ще бъда пастор. И когато казала на тези 10 жени, че там се бъде, се молили, и когато казала Стоян, че ще бъде пастор, те почнали да се смеят. Казали, и кой ще пробава, колко вино изпива, колко цигари изпушва, колко ракия и какво прави. Те казали, не знае кой ще пробава, но знае, че Бог ще направи така, че той ще спре да пие, ще спре да пуши и ще проповядва Словото Божие. Но това не става бързо. Молитвата е много голяма сила. Както казва в Яков, усърдната молитва на праведния има голяма сила. И аз просто съм измолен от Господа. Просто съм измолен, защото това са 10 години. Но аз преди това искам да кажа нещо друго. Още като малък, на 3 години, съм се разболял от някаква болест, не знае каква и майка ми тя не знае, но съм отписали от живота. Първо съм онемял, не можел съм да говоря, няколко месеца. Да. За известно време. Няколко месеца изобщо не можел съм да говоря. След това казали лошо гърло. Не знае какво е било това лошо гърло. Това майка ми като... Какво това ми каза, нали? След това станало така, а че съм справил да се храня, стигнало до повратна точка, просто до смърт. И когато отива при лекаря, лекаря казал, той се заминава. И майка ми се връща, плачейки, носила ми на ръце. Вижда там една възрастна женичка, баба Боница. И тя като видяла майка ми, казала, Иван, какво стана? Тя каза, детето ми се учила. А остави го в нас и ние ще се помолим за него. И вечерта да се го прибери. И майка ми останала. И вечерта учила. През това аз съм почнал да играя, почнал съм да говоря. И сега говоря много бързо, да мога да наваксам това, което не съм можел тогава. И защото много се страхували, че цял живот ще се остана няма. Гласните страни спрели да функционира всичко било, но благодаря на Бога, че Бог още от отровата на майка ми то ме избрал. И съм бил в дъното на варела. Всичко, за какво си помислиш в този свят, съм го вършил. За всичко. Ма какво си помислиш? Правил съм го. Бил съм пълен слуга на Сатана. И един ден, когато се заболя сина ми, дойде тази жена, дошла. Ема нямаше. Тази, която... Се моли 10 години за мен. Се моли 10 години. 10 години. Идва вкъщи, звънва, съпругата ми излиза, отваря, а пък съпругата имаше мигрена, главоболие. И нямаше никакво изцеление. Никакво изцеление. И тя само с хапче се поддържаше. Когато тези женички, тази жена, която се молила, взима още една жена със себе си, идва у дома, извънва, съпругата ми отваря и ги вижда и те казва, имате нужда. Бог не праща. Тя казва, не нужда имам, вие как ще помня? Те са възрастни, неграмотни женички. И те каза, ние се молим, а Бог ще ви помогне. Затова казвам, че усърдно молитва направи, не има голяма сила. Няма значение дали си да. Необразован или не. Няма значение, да. Няма значение какво е образованието ти. Важното е да имаш контакт с Господа и да се молиш и той да бъде усърдна молитвата. Идват вкъщи, започват се молят. В този момент съпругата ни, тя не познава Бога. Тя като мен. Тя да глупости Бог. Обаче почва да се молят и в този момент тя получава освобождение от главоболието. Всичко и изчезва и тя заедно с тя тогава конична казва, Господи, ако ти си изцирил мене, какво е за теб да изцири сина ми? И дека се молят, трети сина ми станал и казва, дай ме да ям, съм гладен. А пред това му прави ядене и не може, защото това е афти. Цялата му устна кухина е в рани. И не може да яде, не може, само чашка мляко. Беше станала кожа и кости. И става, почва да се храни. През това време аз се прибирам, аз бях чула в Българ, взема майка ми и баща ми, защото никът се ожени ми, те казаха, да не се карате за нас, ние живеем в един апартамент заедно с тях, имаме голям апартамент в Бургас, да не се карате за нас, ние ще имаме Българ. Отидаха в Българ, обаче спора не спря, кавгите не спряха, алкохола не спря, нищо не спря. Даже стана по-лошо. Докато бяха вкъщи, имах малко респект от баща ми, от майка ми, защото казах, какво ще каза. Обаче, като се махнахте, беше пълна фурия. И отидох да взема майка и баща ми да дойдат да видят, че сина ми се учила. Влизам вкъщи и гледам децата от кухнята, бягат към детството и към, какво стана? И съпругата ми 24 карата смих казва, Господ го изцери. Глупости, Господ. Ти видя ли го това Господ? Тя казва, не го видях. Обаче изцери главата ми, изцери него. Главата вече ще видим. Пак ще кажеш, боли ма главата, пак ще почнеш да вървиш да пиеш хапче. Тя казва, не. Бог ме изцери. Аз не повярвах. Малко се развиках там, защото викам, лъжат ме. Майка ме дойде и ми каза, чакай, защо ме извика? Защо да дойде? Да ме вземеш, да дойде, сина ти умира. Сега сина ти жив и здрав. Какво викаш? Викам, лъжат ме. Голяма работа, нали е здрав? И питам, какво те правяха? Викам, молиха се. Как може с една молитва
да получи изцеление съпругата ми. Как можеш една молитва да получи изцеление ти? Как можеш да знаеш? Ти виждал ли това нещо? Той каза, ми видях, да. Какво видях? Ми молиха се и аз оздравях. Казах, добре, то беше в първи клас. Викам, кой знае какво ще го прави? Обаче никакто, да е. Да съкратя дългата история, аз не повярвах. След няколко седмици дъщеря ми, това беше 82 година, имаше грип по малки деца, имаше много смърт случаи. Дъщеря ми се заболява този грип. Не може да твърди очички. Направо парят. И казвам, какво стана? Отиваме в болницата, приемат я в болницата, обаче не иска да отива в болницата, защото казва, не мога, не иска да бъда сама. Тя беше на 4-5 години, не иска да бъде сама. Прибираме се вкъщи и казва, ще викам линията. През това време тази същата жена, която се моли на 10 години, идва и казва, ма, беше много строга и много сериозна и един такъв глас просто ме плашеше. Па тя бъде съжичка, не грамота жичка, тя маничка. Не... Не била пратена от... Да. Отгоре. От да. И тя дойде и каза, трябва да дойде с меня, за да видиш чудото, което Господ ще извърши. Каза, глупости, Господ. Тя каза, ставай и тръгвай. И аз стана. Аз пиях на масата вино, оставях всичко и отидихме в църквата. Ти да ми в църквата. И аз си мислях, че ще видя там само възрастни жени, които, коя загубила сина си, коя загубила дъщеря си, там отиват и се утешават. Обаче, когато отидах в църква, беше много интересно, че видях главен шовител на управление на организация Никола Стаматов и видях Тотко Събев. Той беше инженер. Да, той беше инженер на Спартак. Да, в Спартак. А по ние се познаваме. И каза, тя ги извикала нарочно, за да може да ме впечатли с вече не само бабички, защото аз бях казал, че само възрасти. И те се молиха и двамата. Не ме видяха, не ме познаха. Обаче се молиха и дъщеря ми получи пълно изцеление. И тази жена, която се молише за нас, сложи ръка. Дъщеря ти в тази служба? Да, получи изцеление, дека се молиха. За нея се молиха или? Не, тя просто, жената стана, представи нуждата и каза, нека се молим, вече носи мест, тук сме болни дете. Нека се молим, Господ да го изцери. И започна да се моли първо Никола Стаматов се моли, после Тотко Събев се моли и дъщеря ми стана, вика, не съм болна. Каза, глупости. Как така? Жената сложи ръка на чулата и каза, това са всичко от Господа, какво ти казах, ела за да видиш. Казах, може, ма не вярвам, аз ще идем после. Но и до сега слава на Господа. Дъщеря ми глава не е заболяла, защото аз знае, че Господ, когато изцерява нещо, да го прави съвършенно. И обаче аз не повярвах. Отидахме си вкъщи, дъщеря ми беше всичко добре, здрава, но след няколко седмица аз катастрофирах. Карам по главната улица, точно към Елпром. На една спирка има на 12 номер в лявата страна. Една жена слиза от спирката, предтичва между колите. Там една шкора с ремарке, един автобус и точно пред мене на колата ляга на бронята. Аз се удрям. Като видях, че ляга на бронята, спрях колата. На 2-3 метра при мен видях разпад. Предварителният разговор ти ми каза, че тая жена се оказала вярваща. Да, да. Тя после, като стана, защото като е ударих, падна 2-3 метра пред мен и аз видях разпъната умряла. Обаче после като стана, каза благодаря на Бога, а че ме избави от гроба, а те по затвора. Сутринта не се молих, ето вика бъдемето намери. Ама ти не си ангел, че вика търси Господа. Аз не знаеш какво да кажа. Това не стана от тогава, витилиго. От стрес, самия стрес. Получи страхова невроза. Сега се разтреперях. Защо беше страхотно нещо беше. И тя стана, качиха на колата, закараха на работа, обаче после тя се оказа, че трябва да отиде в болницата. Главата е една голяма цицина, целият крак беше подлъжан син и няколко месеца беше в болница, не можеше да ходи. Но слава Богу, че нямаше нито сътресение на мозъка, нито нещо отчупено. Беше чудесно. Аз бях обещал, като слязах от колата и казах, ако има Бог, бях също много за Господа. Ако има Бог и ако Господ е изцели тази жена, аз ще повярвам. Обаче това само приказки. Само обещание. Обещах, обаче забравих. Всичко се замина. Получих тази страхова невроза и вече не можех да спа. Лампата цял вечер свети, аз е така стоя. Докато съм пиян, лягам, спа 1-2 часа и като отрезни скачам. И нямаше изцеление. И Лени вика, нали, пих реза, лях куршум. Ходихме чак в едно село, забравя как се казва това село, Купадин. При един дядо Михал там да ме лее куршум. И човек, много се оплашал това, да? Обаче куршума го загубих. Но това е грях. Не го знаех аз. Тогава ходя да търся светски неща. Обаче Бог ме научи чрез
една жена, като каза, абе, ти не вяриш в Бога, повяриш в дявола. Вика, къде ходиш по дявол си работи? Каза, къв дявол, къв Бог? За кого говори тази жена, не знае. Бях духовно неграмотен човек, нищо не знаех. Знаех само бутилката, цигарите и всички други останали неща. Обаче, благодаря на Бога, че отидахме в психическа клиника и там един лекар каза, абе, ти що не отидеш при евангелистите? Казах, какви евангелисти, какво сте говори, той човек. И той ми обясни. Казах, добре, ще отида. Защото Лели ми настояваше много, казва, виж, ти си млад момче, аз тогава бях много млад. Ти бе от болницата, лекарът ти каза, отидеш в евангелската църква. Да. Вика, аз съм виждал чудеса. Той човек може бил, бил вярно, защото преди да почине по-милост години, се обади и вика, моли се за мен, вика, че не съм добре. Понеже аз му казах, ти сменяш дяволите. Един дявол, взимаш от един дявол, го вкараш го в другия дяволите. Защото това са демонични сили, които действат върху човека и просто не му дават покой, не му дават мир. Цяла вечер те присняват, безпокоят, а безпокойството е това, това се грях. И това не идва от Бога, а си идва от княза на този свят, от Сатана. И аз казах, как ще отида? Кой ще казват хората? Тогава беше много... Да, Желев стана на Божа. Ми, това беше през този режим. През това аз бях така на добра, отговорна работа. И казах, кой ще казват? Желев стана на Божа. Казах, не, не. Обаче ли ми каза, кой е по-добре? Да те набият инжекциите и да те лекуват цял живот с хапчета или да отидеш там някой да направи нещо за тебе и да здравееш. Това ли искаш? Не знам кой искам. Не зная. Обаче, кажа, ще помисля. Това беше в петък. Цял ден петък мислех, събота мислех, неделя сутринта казах, добре, ще отчита. В Бургас имаш само една 50-на църква. Това беше на Стамбулински 4. И тя между Младежка дом и Денято. И казах, ще отида нагоре. Ако някой ме пита къде отиваш, отивам в Младежка дом. Връщам се надолу, казвам, ако някой ме пита къде отиваш, отивам в Денято. И двете ми ставаше кафета. Да пием по едно кафе. И пет пъти ходих надолу, нагоре, надолу, не нагоре. Не смея да вляза. Как да вляза? А пък при това бях влязал с детето, нали, влязах му вътре, видях как стоят нещата, всичко видях. Това обаче как да вляза? И по едно време виждам, няма хора. И аз влязах вътре и сега казвам, какво да правя? Видях там две колони и сега задната колона, скривам се така, слагам ръцете, скривам се както шрал се скрива главата и стоя. И по едно време заспал. А пастора Павел Гурбов, той викаше много, обаче аз лично не чух нищо. Той много силно проповядваше, нищо не чух. И по едно време бутът казва, ставай, свърши. Станах, отидах се вкъщи и вечерта съпругът вика, какво стана? Да гасим ли? Викам, гаси, лягай и спи. Викам, аз църквата се наспах, но пак ще спим. И легнах и почнах да спа. И ходих. И ти се оправиш ли? Всичко се оправи, обаче аз не бях вярваш. Аз ходих на църква само. Затова, че много хора ходят на църква, но не са вярващи. Аз тогава не разбирах тези думи, които казва Господ. Не който ми казва Господи, Господи, влез в Божия царство, но този, който върши волята ми. Аз ходих на църква, отивах и се спях, даже един ден пастор Павел Гурбов вика, ей, ти си много ревностен. Вторник на църква, четвъртък на църква, в петък на църква, в неделя, два пъти, пет пъти на земя си ходи на църква. Аз въобще не вярвам в Бога. Не вярвам, че има Бог. И той казва, за какво идваш? Вика, ми хубаво спа. Той каза, за първи път виждам човек, който идва в църква да спи. Викаме, да, аз ходих, ще спя, беше хубаво. И мина са доста време. Може би 10 месеца минаха, ако не е година. И един ден чувам. Аз съм зад колоната. Не го гледам него, защото той, викам, сигурно на мен ще се кара, защото много той викаше, вика, че те мисля, че на мен се кара. Аз слагам главата, така и спа. И един ден чувам. Ти, който стоиш там, защо не твърси да приемеш Господа? И аз скочих, разплаках се, отивам си вкъщи и казвам жена ми, заключваш вратата отвънка и няма да отваряш, докато не добра. Има ли Бог? Няма ли Бог? И три дни нощи съм прекарал молитва. Три дни нощи. Молих се, обаче бях запомнял един стих, бях го чул, не знам къде бях го чул, аз не бях чел Библия. Тогава нямаше и Библии. Аз за Библия съм се молил, после цяла година съм се молил Бог да ми подари една Библия. Но бях запомнил един стих, а че Бог не слуша грешници. Но ако някой благочести и върши Божията воля, Бог не го слуша. И аз тогава казах, добре, не ме слушаш, грешник съм, знам. Пие, пуша, това прави, почна. Няма ли един човек, който да те чува? Няма ли един човек правилен в този град да пратиш, който да дойде да ми каже, какво трябва да направя? Тъкмо така се молих и на вратата звъннало, съпругата ми отваря и пристига на 68 семейство, дявол, Вълчи, баба Тодорка.
И съпругът идва и казва, една семия си иска да говоря с тебе. Казах, ти ги питай, вярват ли Господа? И тя отива, питай ги, вярват ли. Казва, те идва и казва, вярват. Добре, питай ги, Господ ли ги праща? Тя отива и казва, Господ ли го праща? Тя казва, да. И идва и казва, Господ ги пратил. Добре, влизай, опомай маста, слага ръките, слага вино тук, ще идем и ще пим и след това ще се молим, ще ми кажа какво трябва да прави, как се молим. Защото аз много иска да се молим, но не знаех как се молим, не знаех какво да му кажа на Господ. И седнахме, дявол чу, питам го, как пиеш ракията, аз защото да пия смет. Литър и половина ракия, думах му с смет, много хубаво. Обаче той вика, до кога ще пиеш, се опиеш, завършен това омразно изделство служение? Това къде го знаеш? Той вика, пиши го, къде? Вика, чети. И ме твори първо Петро, а, да, добре. Викам, хубаво, твоя Господ може ли мен да ме освободи от алкохола и от цигарите? Той казва, може, ако ти искаш, обаче искаш ли? Казах, искам, защото това беше най-големия проблем в нашия дом. Когато бях трезвен, бях чудесен. Нямаше проблеми, нямаше викови, нямаше караница. А пък в блока, аз живеех в блока на пристанище, имаме там къща, се бориха на и навключиха в един блок, но този блок беше на пристанище, хора са на смени, иска да се пази тишина. Обаче аз вече така се прибира, познай, няма никаква тишина. Шум, викови, крясъци, фърлени на разни неща и хората тикат, ще го махнем от тук. И ти каза, аз искам да се освободя да. От алкохола на, да. На дядо Боже. Да, защото това беше проблема. Иначе тяха да ме махат от апартамента. И казах на дядо Боже, искам да се освободя. Той каза, добре, моли се. И каза, как да се моля, кой да кажа на Господ. Той каза, кажи му, Господи, простен си грях, всяко беззаконие, освободи ме от тези пороци, алкохола и цигарите. Тя е лесна работа. Той каза, не е лесна. Е, как не е кума. И аз, кличех, казах му, те продължиха се молят, обаче аз вече няма кой да кажа на Господа. И свърши ми, викам, да видим утре дали ще мога да пуша да пия. Той казва, ако вярваш, че Господ се събуди, свободен си. Казах, добре. На следващия ден, качвам се в автобуса, един до мен там пушал един мой съсед, Динко, и викам, ти сутрин тъкво правиш, виж как мириш. Той казва, мали, ти ли, бе? Не запали, кой чакаш? Викам, глупости. Слизам от автобуса и първо трябва да запаля цигара. Обаче не може да пуша. Пушика ме дай, защото не бях я запалил. Само слагам в устата и ме дай пушика. А, чакай, какво става тук? Викам, сигурно жена ми държава по портмона тия цигари и от парфюма нещо останало и не мога да пуша. Фърлях я, отидях купя чесно на кучета. Същото нещо, не може да пуша. Отивам на работа, идам там един байкол имаш, викам, абе дай да пием едно вино, че сутринта цигарите не вървят. Тук, как ще върли, кой знае колко носи си пил? Викам, изобщо не съм пил. Изобщо имам и гости и като имаш гости, не ти пил, да? Що? Викам, те са били вярващи хора, бе. Те не пили. Не пили, викам, не пият, бе. Обясням, аз той, добре, взимам виното, дигам го с извинение направо на мирша на туалетна. Викам, това вино, къде ще го държава, бе? Викам, барчето, какво барче, викам, покусай го. И точно това време минава един гоша, викам, смока, той много пише. Викам, гоша, ла, тук, куса това вино, той дига, викам, много хубаво виното. Обаче за мен беше направо на туалетна мириш. Казах, не става. На обяд сядаме да обядваме, първо пием ракия, обядваме и пием вино. Обаче ракията още наближава до мене, направо вони не мога да я кусам. И като ликулиста. А пък тогава имаше една болница там, точно до гарата, където ликуваха такива алкохолици. Им слагаха едни ампули. Вика, я ти да нямаш някоя ампула. Век глупости. Значи ще си усетете. Обаче те решиха да проверят, проверяха, няма никой ампула. Вика, що не мога да пия, да пуша, не знам. И вечерта отивам на църква и викам, казвам на дядо Вълчо, абе, знаеш ли, не мога да пуша да пия. Той казва, слава на Бога. Викам, утре ще видим. Ако утре не мога да пуша да пия, от Бога. Ако утре пуша и пия, не от Бога. Обаче на следващия ден, аз не съм запалял цигарите. Цигарите са от джоба ми. Само ги пипам. И почва да ме дай пушека. Аааа, човек му от Господа. И точно тогава обаче идват наши шофьори работяка в Слънчев бряг и от Корикома взимаха Кент, Малборо и такива сега. И казва, запълнявам Кент, запълнявам глупости. Аз по-рано Арда исках, не даваха, ни пушим пакет Арда. Това са най-силните и сер цигари, дошли, не даваха. Тогава идва, дявол е много хитър. Той винаги ще дойде да те изкушава. Винаги ще дойде и ще каже, ема ви са, това е хубаво сега. Аз казах, не. Това е от Господа и край. И след три дена, аз се молих. Небето беше отворено. Тавана го нямаше. Небето беше отворено. Ангелският хор пеше в небето. Аз не знам тогава за ангелски хор, но после разбрах, като свърши молитвата. И аз пех на земята, но не пех на български. Пех на някакви езици и не знаех какво става. Не бяхме така пак събрани с това семейство и още едно-две семейства имаше заедно се молихме там и изведнъж нещо стана с мен. Аз видях ангелски хор. Аз почнах да пея.
И дявол чуя, чудесна песен. Викам, не ти викам, горе някакъв хор пиеш. Като казах, горе съседи. Къде горе? Той има горе таван. Няма, не може да бъде горе. И той каза, какво видя, какво видя? И аз казах, абе някакъв голям хор. Много хубаво, много красиво облечени. И пееха, и викам, и аз пиех с тях. Той каза, това е небесния хор. Аз няма представя за кой ми говори. Аз не бях чел Библия, изобщо не знаех нищо какво става. Но от него ден аз започнах да говоря чужди езици. А много исках. Ти си преживял кръщение в Святия Дух. Но много исках аз, понеже в църквата, в петък, когато се молиха, една жена, някой говориха на чужди езици и тя привеждаше. Аз не разбирах тогава това тълкуване, че е било тълкуване. Аз мислеше превод. И казах, искам като е тази жена, да мога да всички езици ги разбирам. Тя беше възрастна жена, Мара Баева. Обаче, жената тълкуваше, ама аз не го разбирах. И казах, искам това, което тя прави. И тази сестра, когато казах това нещо, на сестра там каза, виж, много искаш, обаче, ако го вярваш, ще стане. Много искаш, ако го вярваш, ще стане. И вярвам го. И тя ли каза, започна чрез Библия. Аз няма Библия. Аз не знам какво става въпрос. Тогава Библията не се продаваха. Никъде нямаше Библия. Всичко беше скрито. И викам на дявола, че дай една Библия. Той казва, имам само една Библия, нямам повече. Но викам, моли се, Господ ще ти даде. И ние всяка вечер събираме вкъщи, всяка вечер имаме молитва на група. Та не беше молитва на група, събираме така да се моля. Обаче имаше много проверки от полицията, но винаги имаше на масата чай. И те го бяха отделили този чай, то беше може би съвсем не следеше този чай. Никой не пише чай, никой нищо не идеше. Ние просто отивахме, сядахме и почваме да се молим. И беше много чудесно. И аз се молих, една година се молих за тази Библия. Една година. И една вечер виждам в едно работческо дело един вестник, горе на портмантото, един вестник оставен на пакетче в това вестник. Всички се отидаха, отварям вестника, гледам една Библия. И първо нещо направих, звънах на дявола, че викам, някой си забрал Библията, обаче тя е моя, викам. Той като твоя, никой не е забрал, те си е твоя. И аз се вземах и започна да чета. И като стигна до коринтяните, видях там, че този, който се моли на непознат език, да се моли за дар да тълкува. И аз казах, искам го това, искам го това. И благодаря на Бога, че Бог просто му употребява почти с всички дарби. И както един брат каза, ми хубаво, имаш ли ги в джобчето? Нямам ги в джобчето. Те се проявяват, когато почна да служа. И аз тогава много работи не разбирах. Започнах да чета Библията по цял ден. Понеже работа беше така, че можех по цял ден да чета Библията. И исках много да служа на Господа. И казах, какво ще правя? Защото, нали, като повярвам, като повярах вече, те казват, ей, слава на Бога, хубаво да бъдеш в небето. Аз казах, небето, какво ще правя в небето? Какво ще правя в небето? Аз казах да знае всичко. Какво ще правя тук, какво ще правя там? Един ден се молих и казах, Господи, какво ще правя в небето? И Господ ми каза, ще хвалиш, ще ме хвалиш? И каза, как ще хваля? Ще викаш, алилуя. Аз когато викам в небето, алилуя, не викам на земята. И отварям Библията в Откровение 19 гласа, точно това ще казва. Всички хвалиха Господи, всички викаха алилуя. И аз отидах в църквата и тъде двете спонтанно. Аз мисля, да котина на църква, каза, ами хубаво, аз да вика, да хваля Господ, аз не прекъсвам, мина само за Бога. И вървях и по цял ден, аз не се моля много. Един час се моля, обаче не мина един час да не се моля. Непрекъсно се моля на езици. Форче хембертис. И отивам аз в църквата, започва хвалението и тук отвътре изнапира. Халилуя! Слава на Бога! Обаче аз знаех какво значи алилуя, защото има много хора, като алилуя, но не знаят какво значи алилуя. Пак нем Бог това ми го разясни много ясно, че това е хвала на Яхве, понеже евреите ни казват, говорят цяло Яхова, и казват слава на Я. И аз знаех, и това беше отвътре. Аз знаех, че хваля Създател се, знаех всичко това нещо. И беше много силно. Обаче, докато се молиха за мене, нали, да повярвам, после дойдоха брат Никола Стаматов и цели духовен свет и каза, брат Стен, че искаш да някой из село. Аз не бях повярвал още, аз 10 месеца ходих на църква, не бях вярваш. После още 10 месеца, може би, ходих на църква вече, почнах уж долу горе да хващам някои неща, но нищо не знаех. Каза, искаш да чеш някъде в някой село да проповядваш. Те искаха да ме отгонят от църква, защото много викам алилуя. Викат, те първо дойдоха, каза, вика, виж какво. Може ли да не викаш алилуя? Казах, аз без да мисля, казах да. Да. Обаче, отивам аз, това беше в неделя, отивам във вторник и не мога. Вътре направо изгарям. Обаче аз обещах, няма да викам. Няма да викам. И при цялата служба съм се стискал и толкова тежка служба съм изкарал. Не съм чул какво проповедаха, не съм участвал в хвалението, нищо. Просто напирах се и се мъчих да се сдържам.
Това беше във вторник, в четвъртък същото нещо. В петък беше молитвана там, може да се вика матикичко, така, така, така. Обаче в неделя, още като отидахме на службата и след първата песна аз стана и казах, братя, много се извинявам, обещах на духовния съвет, обещах на пастора, че няма да викам алилуя, обаче не мога. Тази седмица направо съм бил толкова потиснат, толкова смачкан и дявола викам, иска на мон шужи. Затова, че просто им простете, ама ще извикам. И така така, ще извикам и към, алилуя! И те викат, дуже. И след една седмица обаче идват пак и казват, брат, искаш да отидеш някъде да проповядаш? Казах, никакви проблеми няма, аз не знам кой ще проповядвам. И казаха, добре, учиваш. И аз ходях в Българово, в Камено, в Долно езеро. И те мислеха, че аз няма ходя на църква. Обаче аз ходях в Българово, в Камено, в Долно езеро проповядвам и във вторник, четвъртък, петък, неделя, два пъти на църква. И идват един ден и казват, ходиш ли в някой село? Викам, ходя в Българово, в Камено, в Долно езеро. И три села и тук спя, да? Викам, някъде друга искаш да отидеш? И аз ходих. Тогава 10 села посещавах и бях във вторник, четвъртък, петък, неделя, два пъти на църква. И виках, алелуя! И те видяха, че не може да слезе на мен на глава. И обаче му оставиха после. И един ден Бог ми... Някога, прекъсвам, да, че да. Ние с Йосиф Горбулов, който беше син на пастора тогава, да, седяхме, понякога сме броили колко пъти ще извикаш на благословение, алилуя. Така че беше понякога доста забавно за нас. И даже сме броили горе-долу през колко време ще извикаш. Казвам време, след това да кажа алилуя. И само след някои секунди ти извикаш. Това беше много интересна, да, много интересна статистика. Да. Така е, защото аз съм служил с цялата сила на сатана, на дявола. Обаче, когато повярвам в Господа, като разбрах, че има Бог, защото аз казах, три дена, много е важно молитвата, много е важно, защото три дена аз прекарах с Господа. Три дена, не три дена, три дена нощи. Три дена нощи съм бил с Господа и съм се молил. Макар че не забрах какво се моля, знаех какво да кажа. Аз искам на база на това, което говориш и на тази, този спомен за твоята първоначална тридневна молитва, да поговорим малко за 21 век. Вече сме 21 век. Да. Значи, тук става въпрос за близо 30 няколко години от тогава. Да. Века на комуникациите. Въпросът е доколко вярващите имат комуникация с Господа. Аз знам, че те помежду си имат комуникация. С телефони, GSM, да, с интернет, всичките му всевъзможни функции и социални средища и прочее. Въпросът е, молят ли се и какво трябва да се направи в църквата в България, за да започнат да се виждат чудесата на Бога? Сега, това е за съжаление, че хората нямат време за молитва. Нямат време за молитва. Имат време за телевизия, имат време да се белят помежду си, нали, и да споделят това и това, но именно това липсва сега в последното време. Молитвеният живот на вярващите. Просто ние сме се откъснали от този молитвен живот. Ние нямаме тази реална среща с Господа. Ние понякога не осъзнаваме в кой сезон живеем, какво Бог иска да направи с нас. Обаче аз вярвам, че тази година, тъй като тази година е годината на Божието управление, аз вярвам, че тази година много хора ще се обърнат към Господа и ще започнат наистина да се молят. Защото молитвата не е само Боже, Боже, но молитвата е една реална среща с Господа, едно преживяване. Но за да има човек реална среща с Господа, той първо трябва да бъде новороден. На второ място той трябва да влезе в това слово и да остане в словото, защото словото е, което ни дава познанието за Бога. И когато ние влезем в това слово, и когато ние разберем на кой Бог служим и какъв е нашия Бог, а че Той е Бога на чудесата, и когато ние не само да говорим за молитва, не само да говорим за дарбите, но започнем да практикуваме тези неща, то наистина малко е страшно, защото... Ти в предварителния разговор ми каза, че имаш по-реални впечатления, че пасторите почти не отделят време за молитва. Ма да, те нямат време. Нямат време. Еми, за какво имат време тогава? Еми, не мога да я кажа, обаче
Аз искам тук да разясним на тези, които ни слушат, че основата на нашата духовна работа е молитвата. Пред Бога е молитва. Молитвата е, да. Значи, ти нито ще можеш да проповядваш с помазание, нито ще можеш да свидетелстваш с помазание, нито ще можеш да работиш с любов за хората, нито ще можеш да съветваш хората. Така е. Нито ще можеш да направиш каквото и да е сериозно за Господа. Така е. Ако отдолу не е подложена основата на молитвата. Молитвата, да, разбираш. И то е ежедневната молитва. Да. Е, ама не, аз вярвам, че тази година, тъй като това е Божието върховенство и Божието управление, вярвам, че Святия Дух ще подбуди много хора да влязат в молитва. Защото ние сега сме тичали основами на църкви, строежи, това, онова, и просто няма, ти си ограбен. Почва се молиш, но се молиш за тази църква, молиш за това, молиш за това. А ние почти нямаме така лична среща, заставане в молитва с Господа, отделени на време. Както казва Словото Божие, непрестанно се молете, за всичко благодарите. Това е Божията воля за вас в Христа Исуса. Как ни въздейства молитвата? Всъщност, какво става, когато се молим? Еми, имаш връзка с Господа. Божия дух и нашия дух тогава влизат в синхрон. И тогава вече не, може да кажа, не както апостол Павел, не аз живея, но Христос живее. Просто имаш Божието видение, имаш Божията воля в твоя живот, имаш Божия план и Божия стремеж. В Йов се казва, а че каквото решение да направиш, Бог ще го потвърди. И не само ще го потвърди, но казва, той ще освети пътя ти. Но за да Бог да го потвърди и да освети пътят ни, защото Словото казва, че плановете принадлежат на човека, но отговора е от Господа. И ние си правим нашите планове, но ние трябва да седнем пред Господа, да изложим нашия план и кажем, Боже, това съм го планирал. Ти какво мисли за това нещо? И просто да делим време за да чуем Божия глас. Ние живеем в едно динамично време. Едно време, когато просто нямаме време да застанем пред Господа и да чакаме. Ние сме на бързите неща. Бързи закуски, бързо кафе, бърза храна, бързо това, бързо това, бързи коли, всичко бързо. А Господ казва, бавно, чакай, чакай. В Псалом 27 член се казва, чакай Господа, дерзай. Нека се укрепи сърцето, чакай Господа. Но това не е едно такова пасивно чакане, просто да седнеш и да чакаш. В Новия Завет сме съветвани от апостолите да придобиваме христоподобен характер. Доколко молитвата играе роля в това развитие? Много е важна молитва, защото молитвата е тази, която преобразява човека. Молитвата. Аз преди малко казах, а че аз съм изпростен от Господа, защото се молили 10 години за мен. Аз не мога да продължа само за един човек 10 години. Аз съм се молил за един човек 3 години и казах, ако този човек тая година не повярва, повече никога не аз се моля за него. Оставам го и край. Значи той не е наследен от Господа. И обаче слава Богу, че Бог точно тогава така стана, че спаси човека. Защото молитвата е тази, която да пробърне. Не, когато се молим, даже ако се молим за някой човек, Господ казва, Федо, отиди и говори на този човек. Отиди и го довез да познат наистината. Защото молитвата е тази, която раздвижва ръката на Господа. И когато ние се молим, Святия Дух работи в нашия дух. Защото аз много така обичам да говоря за Святия Дух, защото зная за какво става въпрос. Защото Святия Дух е този, който може да говори не на умът ни, а на духът ни. И понякога има противоречие между ума и духа. Едно казва духът, друго казва ума. И ние трябва да се научим да слушаме какво казва духът ни. И когато ние се научим да слушаме какво казва духът ни, тогава ние ще имаме едно ясно разбиране за Господа. Тогава ние ще можем да бъдем в канала на Господа и да можем да знаем какво Бог има за мен точно този ден. Вижте, Исус сутрин ставаше рано и отиваше се моли. Защо се молиш? За да знае какво трябва да направи през деня. Той каза, не моята воля да върша, но волята на този, който ме е пратил. Волята на отца. Е сила за промяна на хората. На хората, да. Обаче тя е сила за промяна на молещия се. Амин, разбира се. Той, ако молещия се не се променя, то значи това просто... Това не е молитва. Молитвата е тази, която променя, облагородява сърцето на човека. Аз съм болен за Божия дух.
молитвата е като един кран. Така не е. Само като прозорец, който да изпращаме вълните на благословението към някой друг, но и кран, който изпълва нашия духовен резервуар. Така е, така е. И понякога съм си мислял, когато стоим пред Бога и се молим и се изпълваме с присъствието на Бога и на Божия дух, душата се, и приличаме на един двигател, в който се слага масло, необходимо масло, така за да могат всички части да бъдат смазани и да работят без проблеми. И си мисля, хората, които не се молят, хората, които не се изпълват с Божия дух, приличат на един двигател, на когото е изтекло маслото. И представи си какво става с след изтичането на маслото. Какво прави двигател? Запича. Блокира. Да, запича се и блокира. Да. Посиняват частите. Така е. Така е. Трошат се буталата. Така е. Трошат се сегментите. Така е. Много християни са с, с блокирали двигатели. Така е. Това се чудим какво става. Къде са, къде са хората? Така е. Те нямат желание за църква. Така е. Защо? Защото няма двигател, който да ги води в Божието присъствие. Така е. Ние се чудим, защо ги няма чудесата. Защо се молим и викаме и няма отговор. Значи нещата трябва да започнат от нас. От нас. Амин, така е. И когато ние се молим, ние трябва да имаме разбиране. Защото аз отначало, когато започна молитвата, дявол ми каза, трябва да се молиш най-малко един час. Казах, добре. И ставах сутринта в 4 часа, до 4-5 се молих. Боже, благослови майка, благослови баща, благослови децата, благослови мене, Боже, благослови, благослови, амин. 4-5. Лягам и ставам към 5 часа, 5 без нещо, пак се моля. И ме пита, моли се, викам един час, обаче спах, викам. Тъй като, викам, защото какво да кажа? Не знае какво да кажа. Не, Господа. И това продължи много време, защото аз не знае как да се моля. И много хора не знае как да се молят. И именно за това стават тези неща. Защото ние мислим, че просто трябва да се молим. Боже, благослови, Боже, дай това, Боже, дай това. Ние ползваме Господа и тази само ръката му. Боже, дай, дай. А кажи, твоята гледна точка, как трябва да се молим? Ами, ние трябва просто да сме лицето на Господа. Трябва да застанем въз основа на Словото, на Божието обещание и на първо място да има промяна вътре в нашия дух и да приемем Святия Дух. Сега има много хора, които просто не практикуват дарбите. Нямам нищо против това нещо. Обаче трябва просто да хванат това присъствие на Святия Божи Дух. Може да не говориш чуждици. Може да нямаш дарбите, но ти трябва да хванеш присъствието на Святия Дух. И когато ти хванеш присъствието на Святия Дух, аз знам, че Святия Дух ще те води. И тогава ти искаш ли, не искаш ли, ще говориш. Не искаш ли, не искаш ли, ако дай заслужиш на Божията нива, дарби ще се проявяват чрез тебе. Ако погледнем учениците в Марка 16 глава, кога се проявяха дарбите? Когато излязаха да служат. В 23 казва, те излязаха и Господ потвърждаваше Словото си. Ние трябва да имаме Словото, трябва да имаме присъствие на Святия Дух, да бъдем... Нека да така заедно с теб да построим една представа от тези, които не знаят все още как да се молят. Какви компоненти може да положим, примерно в един час молитва, която изпращаме към Господа и предстояваме? Ами, първото нещо, което не трябва да хвалим в това молитва, трябва да влияме с хваление. Хваление. Да, първото е хвалението, защото не сме били в този свят натоварени, сме обременени, сме нещо не е вървяло в президента, не е станало, или пък в момента ставаш и нямаш... Добре, как да го изричаме това хваление? С песни или с думи или с... Хубаво е отначало с песни да започне хвалението, защото думите не идват. Думите малко трудно е. Първо, ти си бил натоварен. Бил си в 20 дневие, а сега вънка е погледни мрак, тъмнина хората. Аз не говоря за такова тъмно, а душите на хората са тъмни, негативни. Това няма, особено сега в тази криза. Това няма, и просто натоварваш. Обаче, когато ти започнеш да пееш на Господа, когато почнеш да хвалиш Господа, и когато ти започнеш да изговаряш вече това в песните, и хубаво се пеят такива песни, които са живи и които освежават. Не е някой сега мрашни, моята вера се руши или пък нещо такова.
нямам изкорен път и така натък, но просто нещо, което да насърчи. Или пък, ако не можеш да пееш, нали, ако просто не ти е дадено да пееш, има много хубави псалми. Вземи един псалом, просто прочети го, насърчи се, приповдигни духа, да почне да хвалиш Господа. И много е важно да се спълня с духа. Много е важно да говори на чужди езици. Защо? Защото... Втория компонент е просто говорене на чужди езици. Да, понеже думите не идват. Сутринта ставаш, още се спи, или пък се върши от работа, тежко ти е, трудно ти е, и ти започваш. Алелуя! И почваш да хвалиш Господа на чужди езици. И знаеш, това се отваря. Вече влизаш в хармония със Святия Дух. И тогава, че Святия Дух те води в молитва. И важното е да имаш Словото на трето място. Да? В Словото ни е казано, че когато се молим на езици, mm-hmm. ние говорим тайни Богу. Така е. И понякога става така, че може би се застъпваме за някой друг, който е именно, друг страна, именно, така е, така е. Тоест, Бог взима в своето съзнание и своето усилие, своето си могъщество, той взима така е. Твоята молитва на език, за да ходатайства за друг, за който никой съзнателно не се моли. Така е, така е. Нали преди малко казаха, че когато ние се молим, тогава Бог прав Святия Дух, Святия Дух отива в човека и го довежда до покаяние. Защото без Святия Дух не може да стигне човек до покаяние. Но Святия Дух е този, който работи в нашия дух. Хваление. Хваление. Говорене на чуждици. Словото. Словото. И... Хубаво ли е в молитва да цитираме Словото? Разбира се. Разбира се, защото виж, когато ние правим тази изповед на Словото, нали? Библията. Да. Така, ние просто даем материал на Святия Дух да работи. Например, сега, когато някой има болен или някой има нещо болно му е и има чувство някаква болка и казва, в неговите рани аз съм изцелен, както в Матея 8:17 казва, а че той взе на себе си нашите немощи и болест не понеси. И в молитва ти казваш, Господи, аз те благодаря, че се взема на себе си моите немощи и моите болести си понесла. Или книгата на Прописа. Така, или пък пишете така, третия стих, четвърти-пети стих, където се казва. Не... Ако сме в нужда, можем да цитираме 23-я псалом. Да, разбира се. Така е. Няма да останат. В нужда, амин, така е. Когато се чувстваме празни, може да продължим това е 3-я псалом, да кажем, чашата ми се прелива. Когато сме притеснени, ако да кажем, приготвиш трапеза в присъствието така на приятелите. Така е. И Словото Божие дава кураж на нашия дух. Амин, разбира се. И не само това, но в Филипянам 4:19 казва, Моя Бог ще събли всяка ваша нужда според своето богатство в слава в Христа Исуса. Въз основа на този стих, аз съм просил църквата в Рудник. Аз бях много притеснен, нямаше финанси, а в Рудник бяха малко хората, но Господ даде това слово, и аз всяка сутрин ставах и казвам, Моя Бог ще наби всяка моя нужда според своето богатство в слава в Христа Исуса. Значи това пък е друг компонент в молитвата. Да, това е изповед. Когато правиш, именно. Когато изповед на вяра. Да, изповед на вяра, точно така е. Значи, нека така да ги систематизираме. Ние говорим за хваление. Така. Говорим за цитиране на Божието Слово. Говорим за молитва в духа. Духа, така, да. И говорим за изповед на вярата. Да. Тези четири компонента и още един, аз мисля, петия е представяне на нужда. Дали наша, да. Или ходатайство за някой друг. Така е. Значи, мисля, че тези пет компонента като начало за нашите телевизионни зрители ще бъдат много положителни, когато те застанат на молитва. И аз, уважаеми зрители, искам да ви окуражава в този разговор. След това невероятно свидетелство. В нашите разсъждения относно практичният молитвен живот на вярващия човек, да започнете да практикувате повече време в молитва пред Бога. Амин, да. Вие ще усетите една промяна в себе си. Ще усетите промяна към околната среда, към близките ви, по отношение на вашата вяра. Тя ще започне да расте. Ще усетите промяна в отношенията си с Бога. Ще усетите по-голяма ревност да служите на Бога, по-голяма жажда да четете Библията и ред други неща. И това са неща, които не могат тук така да станат от само себе си, а те стават чрез молитва. Амин. Така че ние ви съветваме, отделяйте половин час, минимум, ако можете и един час, още по-добре, на ден и в този час казвате, какво ще говорим, както и пастор Желев каза. Ние пак припомняме, хвалете Бога,
с песни, които знаете, или, или с благодарности от, от сърцето си. Другото е, говорете на чужди езици. Ако сте кръстени, ако не, ревнувайте и искайте силата отгоре да слезе върху вас. Да. Друго, цитирайте Словото Божие. Зато в унезимо насърчителни пасажи, които променят душевното и духовното настроение в нас, и застъпвайте се. Ходатайство за вас, молитва за себе си, молитва за хората в нужди, ваши близки, познати и така нататък. Тези, тези пет неща ще бъдат наистина много важни за промяна на вашия молитвен живот. Аз благодаря. Мисля да останем с молитвата до тук, след като насърчихме хората. Само след секунди ние ще продължим с още няколко минути в нашата среща за дейността и служението на пастор Стоян Желев. Ние продължаваме нашата среща с пастор Стоян Желев, който е пастор на Евангелска 50-на църква в град Айтос. Говорихме как той е открил Бог и как Бог го повежда по пътя на вярата и пътя на служение на Бога. Между другото, неговата съпруга повярва заедно с него. След това повярваха децата му, за които чухте как Бог ги е изцерил. Неговия син Желю е също Божий служител и пастор. И цялото семейство служи на Бога при пълно посвещение. Аз искам заедно с теб, Стоян, да кажем няколко думи за църквата в Айтос и околността. В началото на нашето предаване споменахме, че там живеят много мухамедани наоколо. И ти трябва, освен в църквата, в Айтос, да се грижиш да може Евангелието да се разпространява сред исляма. И това е много вълнуващо, интересно. Бих искал да разбера как е положението на църквата в Айтос. На времето аз имах голяма евангелизация там. Площада не може да ни побере. И отидахме в парка. И дойдоха около 20 000 души. Искам да кажа, че 80% от тези хора бяха български турци. Така е. Въпреки това, тя дойдоха и чуха Евангелието. Ние минахме и заминахме. Така е. Но по-късно ти дойде и продължи това дело там. Нека да чуем как са нещата. В църквата в Айтос, благодаря на Бога, ние сме интернационална църква. Имаме българи, имаме роми, имаме българо-мохамедани, имаме от турци, които са били изповядали исляма, но когато започват да правят сравнение между Корана и Библията, и виждат, че Библията е достоверна книга, а че не е измислена, както казва Корана, а че тази книга може да промени животите, че Исус Христос може да промени живота на хората, докато в Корана се казва, че Бог знае къде ще отиде човек, Бог знае какво ще стане, докато в Библията Господ казва, а че ние знаем. Знаем къде ще бъдем пред вечността, знаем какво ще се случи и хората просто са отворени. Това казва, че ние сме интернационална църква. Най-различни етноси имаме, обаче всички живеем в единство. Молим се, наша служба са в неделя от 10 часа, нашето редовно богослужение. В сряда имаме библейски урок, в петък го правим общо. Ако някой има песен да представи, псалом да каже, хваление или благодарение, правим една обща служба, която се говори в Коринтяните, нали? А в района посещаваме селата и ми прави много силно впечатление, че тези, които са били в исляма, след като повярват, те стават много ревностни за Господа. И Бог чрез тях върши много големи чудеса. Бог им дава сънища, дава им видение. И тези хора просто имат една реална представа за, на кой Бог служат. Аз до сега не съм видял някой от мисломани да повярва да се откаже от Бога. Докато има много българи, има много роми, които отначало горят и после постепенно започват да замъждават. Докато... Аз се моля в последно време, честно казано, Бог да почне да дава
такива свръхестествени преживявания, видения, сънища, срещи, явления и на българския народ. Амин, амин. Това е добро. Както на вярващи, така и на невярващи, защото те са, те са нещо, как да кажа, един печат, който, именно, който запечатва сякаш завинаги човека към Бога. Така е. Мани, ето сега, видените, когато съм имал, те са реални. Може целият свят да се надигне да каже, че Бог не е реален. Това, което съм го видял, не е реално, обаче за мен си е реално. Защото аз съм виждал реално хора, ангелска хора, който пие в небето. Аз съм виждал реално Исус, който застава до мен и ми е говорил неща, когато съм бил много отчаян. Съм бил на кръстопът. Исус се застава при мен и ми казвал, не бой се, това така ще стане, това така ще стане. И аз просто целият свят, когато стоих в църква в Рудник, всички дойдоха, казаха, че няма да стане. Даже ме накараха да я продавам. Нямаше пари, нямаше хора, там бяха само 5 човека в църквата, но Исус застана и каза, аз съм твоя спонсор. Не ходи никъде, не търси никого. И аз знаех, че църква се завърши. Когато трябва да завърши църквата в Айтос. 3 месеца аз спорих с Господа, да отиде, да не отиде. Докато на вечер Исус застана при мен и каза, пращам те при бунтовен народ, който няма да те приема, защото мен не приемат. Защото в Айтос малко трудно се вярва, защото повечето съм закърмени с комунистически идеи. Обаче благодаря на Бога, а че Бог е този, който променя нещата. На това, което ми го казал, никога не ме е излагал. Човека може да ме излъжи, аз може сам да се излъжа, на това, което Господ го е казал, то става точно, защото той го каза и стана. Това ли е най-съвършеният път за снабдяване на нашите нужди? Защото аз съм свидетел на доста така характерна в последно време пасторска линия. Ние пишем писма, просим пари от тук или от там, споделяме нашите нужди, и ред други неща. Това е единия начин. А другия начин, за който ти говориш, който и аз вярвам, на тайно, амин, пред Бога. Така е. Кажи ми. Ние никога не сме писали писмо до никого. Никога. Веднъж само отидах, беше тук в Ямбул, когато бяха събрани всички пастори, аз стоях в църквата в Рудник и тогава за първи път дойдох и казах, братя, имам нужда, защото църквата ще падне, трябват ме 160 000 лева, може ли ми помогнете? И те казаха, отиди, брат, Бог да те благослови, той се наби твоите нужди. И аз от Ямбул до Бургас пътува във влака и съм плакал. И Господ ми каза, някъде съм тъпреш да ходиш. Казах, дама, пари няма. Идва зимата, ще пана стените, какво ще правя? Той каза, това е моя грижа. И от него ден аз работя, това е Божия грижа. И аз нямам грижи. Някои питат, ма ти не се преснявам. За кого се преснявам? Той да се преснява. Аз работя. Тоест, искаш да ми кажеш, да, че ти застана пред всички пастори, сподели се нуждата. Да. И никой не ти откликна. Ме те нямаха пари, тогава беше точно. Сега, дали са имали или не? При врата. Да, не, не. Никой не ми откликна. Никой не ми откликна. Това ти беше за урок. Да. И от него ден аз разбрах. На никой не съм казал каква нужда имам, колко пари ми трябват. Обаче на моя небесен баща, на Господ, винаги съм му казвал. Заставам и казвам, това ми трябва, толкова ми трябва, така ми трябва. Ама съм бил много конкретен с него, много конкретен. И съм искал точно нещата, които ми са нужни. И той каза, затова казаха, че той ми каза, това е от Бога, макар че пише Библията. Но за мен това е рема. Защото той ми каза, че той ще снабдява всяка моя нужда. А затова казах, аз съм първият платен пастор в Айтос. Никога не е имало платено семейство. Нали, пастори, съпругата и съпруга да бъдат на пълно работно време в тази църква. Идвали са хората, обаче са имали някаква друга работа, някакъв друг бизнес се занимавали. По съвместителство. Да. Или пък е така с прихождане са идвали. Но аз съм първи и съм вече 16 години. И няма намерение да се пенсионирам. Защото аз знае, че докато не каже Бог, аз няма да те хора съм мръднал там. Защото 3 пъти бях решил да напуска майта си. И Господ каза, последния път, оставаш тук. И казах, така ли? Той каза, да, докато ти кажа. И аз знае, че той ще каже. Никой не може да каже кой какво ще стане, но знае, че той може да каже. Затова, че ние просто трябва да имаме доверие. Ба да имаме това доверие, пак се върши на това, на молитвата. Защото без молитва не стават нещата. Молитвата е ключа за отваряне на съкровището на Бога. Молитвата наистина е като една банка с кръв, която, така е, която небесна кръв, която, амин, която амин. От
Молим ли се? Да. Пускаме и тя минава през жилите, през артериите на нашата вяра. Така е, така е. И оживява. И ние оживяваме духовно. И аз много щастлив да чуя това, защото понякога, когато мисля за тези неща, аз мисля по същия начин. И с моето семейство, с моята съпруга, често пъти сме изкушавани при мащаба на строежа, който правим, и институцията, която градим, да поглеждаме на помощ към хората, да търсим определени личности, които смятаме, че могат да ни помогнат. В последно време Бог ни напомни тези неща, защото това, което ние споделим в тайно с Него, както казах, защото Той въздава наяве. Амин, да. И аз искам да насърча всички, които ни гледат с това. Помощта, както казва и Давид, издигам очите си към хълмите. Къде ще дойде помощта ни? Так питам. Така. Помощта ми е от Господа, който направи небето и земята. Ние или ще бъдем вярващи, амин, или ще бъдем служители, или няма да бъдем. Така е. Господ иска да ни научи, аз виждам, че в последно време Той иска да ни отърси от тези така човешки практики. Така е, да. Човешки практики. И аз за сега все още, въпреки че минаваме през такива нужди, никога не съм заставал по телевизията след толкова години работа и толкова големи инвестиции, които правим, и да искам пари от хората. Аз съм бил изкушаван. И даже хора са ме насърчавали. Имаш такава платформа, застани, говори на хората, да ти дадат пари. Аз казах, ами Бог не ми е говорил за това. Така е. И хората смятам, че трябва да се научат. Било то служители, било то какви. Аз знам, че е правилно да насърчаваме хората да дават пари. Обаче най-съвършеното и най-вълнуващото нещо е, когато ти се молиш, амин, разкажеш на Бог нуждата, амин, да, тогава ти опитваш Бога. Без съмнение. Така е. Без съмнение. Така е. Иначе, ако поискаш от някого и той ти даде, дали Бог... Зависимо ставаш вече от него. Дали Бог го е направил или го е направила добротата или някакви интереси, това вече е под въпрос, нали? Така е. Аз съм това, което тя казва, че съм. Аз съм това, което тя казва, че съм. Аз имам това, което тя казва, че имам. Аз имам това, което тя казва, че имам. В нея е писано за мен и за моя Бог. В нея е писано за мен и моя Бог. Мой Бог, моя победа. Мой Бог, моя победа. Аз съм обречен на победа. Аз съм обречен на победа. Във всичко, що върша, аз благоуспявам. Във всичко, що върша, аз благоуспявам. Уповавам на Бог във все сърце. Уповавам на Бог. Не се облягам в своят разум. Не се облягам в своят разум. Във всички пъти ще признавам Него. И Той оправя пътеките ми. Не мисля себе за мъдър. Боя се от Господа. И се откланям от зло. Това е здраве злото ми. И влага за кости ми. Аз се променям. Аз никога, никога няма бъда същия. В името на Исус. Амин. Халелуя. Ръкопляскай силно за Господа. Има причина да се радвам и има причина да хвалим Господа. Защото тази заран, аз знае, че Господ е на това място. Аз знае, че тази заран в Исус шел болен. Случи здрав. Да го величаем, да го величаем. Да се руши,
Той ще стои да го величае, да го величае, да го величае Исус Христос. Той е Бог, да го величае, да го величае, да го величае. Нека да чуем няколко думи за, за църквите в региона и работата ви в, в региона сред турските села. Там, доколкото знам, са все турски кметове. Да, така е. И друго царство е сякаш там. Еми, другото, виж, те не познават Бога, на който не служим. Те се покланят на Бог, който... Те повече вдигат Мохамед като Бог, отколкото самият Бог да вдигнат като Бог. Те повече имат доверие на Мохамед и на, повече на ритуалите, на тези обряди, отколкото на истинския Бог. Но аз преди малко казах, че когато един от мюсюлманите повярва, той остава верен за цял живот. Ние имаме... Сега не може да се каже за църква, защото това са хора, десетина човека в групата, нали, които... идват на богослужение, не може да се каже да бъде църква, но си като домашна църква. Да, но си като домашна църква си е. И които са само турци, нали? И тези хора, виждам, че са много ревностни. Те умеят да се молят, умеят да стоят пред Бога и умеят да получават от Бога. Ето сега, нали, сега говорим за криза. Аз не виждам при тях криза.
Защото те казват, Бог снабдява нашата нужда, макар че като погледнете нашия район там, Балкана, нямаш какво да занимаваш. С дърводелство, нали, ходят си чат дърва и гледат по някое животно. Е, това е. Обаче Бог просто снабдява нуждите им. Той знае как да се погрижи за всичките. И те са наистина ревностни за Господа. Докато при българите малко, за съжаление, нещата малко по-трудно стават. Аз искам да завършим с кризата. Когато говориш за българите, първото нещо, което ми идва на ума е, че кризата е много благоприятно време така е. За промяна на българите. Колкото и жалко и некрасиво да звучи. Така е. Защото когато си в нужда, тогава гледаш с по-широко отворени очи към Господа. Към Господа. Какво мислиш ти по този въпрос? Така е. Ами, когато човек няма изходен път, тогава търси някакъв изходен път. И аз благодаря на Бога за тази криза. Я вярвам, че тази криза е от Бога. Вярвам, че и няма да свърши скоро. Докато хора... Тук е много хората. Ами да. няма. Да. Защо? Може да свърши за някой обаче, за тези, които решат да приемат Господа, тези, които решат да се молят и тези, които решат да се доверят 100% на Господа. При Бога няма криза. Евреите, когато излязаха, каза, може ли Бог да приготви трапеза в пустинята? Може ли? Може. И месо им даде, и хляб им даде, и вода им даде, всичко. Може ли Господа да нахраня в кризата? Може. Ако погледнем, имаше 3 години глад в Израел, глад беше Илия. Но Илия деше сутрин и вечер хляб и месо, пържоли реши. А пък царя гладуваше. И онези хищни птици, враните, вместо да издадат хляба и месото, носи го на Божия слуга. Същото нещо става сега. И ние, ако се доверим на Бога, ние може да едем пържоли. Вместо да се чудим какво да правим и да се кършим ръцете, може да стане и кажем, Господи, ти знаеш, аз съм твой слуга, аз съм се посветил, приемам, но първо трябва да се приеме, да има новорождение. Трябва да се приеме първо Господа. Да се новородим, да бъдем изпълнени със силата на Святия Божий Дух и да слушаме Божия глас, да слушаме какво Бог има. Виж, Бог не каза на Илия, на враните, ми видете там, където намерите Илия, хранете го. Нека да го намерите. Отидете, каза при потока Хорит. Там ще пиете вода, назовете на моя слуга да еде. И кризата ще свърши за тези, които познаят Господа. Ако познаят Господа, Божие снабдяване никога не секва. Той има в изобилие. Аз вярвам в един Бог, който е Богът на изобилие. Богът на щедротата. Той е щедър Бог. Изобилно моето благослови. Изобилно моето детство. Що аз съм го питал? Аз съм строил две църкви. И знам за какво говоря. Значи, аз искам да оставим с тези прекрасни мисли, защото много хора се нуждаят да чуят това, за да може безпокойството, което ги е нападнало, да се отиде. Амин. И да дойде доверието към Бога. Амин. Да дойде молитвата, за която толкова много говорихме. Защото молитвата движи ръката на Бога. Амин. А знаем също така и от старите предтечи на вярата, от които сме се учили, че постът и молитвата са атомната сила Амин. На Бога. Така е. Така. Тя, за нея няма прегради. За нея няма планини, за нея няма пречки, няма морета, така. Няма долини. Така че много ти благодаря за тези насърчителни минути, които сподели с нас. Искам да изкажа благословение върху Амин. Теб, върху твоя дом, върху Амин. Църквата в Айтос и върху целия айтоски регион Амин. И там, където Бог те прати. Благодаря, Бог. И да ти благодаря от името на Божието царство за твоята верност. Амин. За този неспираш извор на благодат и прослава на Бога, които в продължение на толкова десетки години продължава да напира в живота ти. И нека Бог да сложи нова звезда на твоите духовни пагони и да ти даде нови изобилни благословения, с които да прославяш името му. Амин. Уважаеми зрители, с нас беше пастор Стоян Желев от Евангелска 50-на църква Айтос. Едно невероятно време, за което съм сигурен, че благодарите на Бога. Нека Бог да продължи да ви води и не забравяйте молитвата, нейните компоненти, не забравяйте вярата и упованието в кризата, в която живеем. И съм сигурен, че
вашият живот ще бъде изпълнен. Амин. С бисер след бисер. Амин. На живи свидетелства по отношение на Бог, любовта му и неговата съвършена грижа към вас. Амин.